Господин Крушевски, определено имате право да бъдете в по-приповдигнато настроение, отколкото срещу Разлог. Вашия коментар за двубоя? Така, наистина, когато нещата, които искахме, така се получиха днес, не само като резултата, като поведение вътре на терена и като игра, коренно различно от това, което показахме в матча с Пирин Разлог. Така, мисля, че една заслужена победа, без излишна еуфория. Поздравявам момчета така за характера, който показаха вътре за себераздаването. Общо взето сме така доволни сме от победата и от начина на игра. Какво се промени от двубоя тази миналата събота срещу Пирин Разлог, че днес резултатът е далеч по-внушителен, а и играта спорешено? Ние реално матча в Разлог го загубихме с собствени грешки, но това, което липсваше там, беше така, може би, характер и хъса на футболистите. Необяснимо защо. Може би така имаше някакво напрежение от това, че е местно дерби. Днеска така ние си поговорихме през седмицата. Казахме си грешките, казахме си това, което не трябва да допускаме и да го забравим този матч, защото през два дена играем така сега по-сгъстен цикъл и единственият начин да излезеш от такава ситуация с победа. Така още по-добре е, че днес се получи така по категоричен начин. Георги Фикин ли можем да определим за звездата на днешния двубой? Той бе доста активен и отбеляза два гола. Звездата на днешния матч е целият отбор на Банско. Момчета, които започнаха матча, тези, които влезнаха. Ние не делиме победите и загубите на отделни единици. Когато губиме, побеждаваме, го правим всички заедно. Бяхте извършили смяна на вратарския пост. Вместо Иван Димитров, който напоследък излизаше, беше Ангелос, за когото това е завръщане. Ние имаме двама равностойни вратари, така че който и да му съгласува доверие, мисля, че така се справя, в който да бъде матч, така че не е проблем. В събота предстои също домакинство на Банско. До тогава какво мислите да промените евентуално или пък дали в съблекалната има някакви проблеми? Все пак след всеки матч е нормално да чуете какво е здравословното състояние на вашите футболисти. Така, това ще го знаем със сигурност утре на тренировката. Най-важното нещо е така да възстановим момчета след днешния матч, защото се събират доста матчове. Така и да се изгони тая натрупана умора. Вече утре като видим проблемите, имаме два дена като тренировки до мача в събота, така че от утре нататък вече започваме да мислим и за мача в събота.